Ден продължава. Иво Инджев вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Инджев. Здравейте. Чудесно. Имаме вече нормална връзка. Отстранихме техническите проблеми. Вчера ви поканихме да си говорим за шпионския скандал, който избухна отново с замесени българи, които са вербувани от Русия, т.е. черпят информация в полза на Русия. Искам обаче да започнем темата с разговора ни с една друга тема, която се превърна в водеща от вчера след обед, а именно убийството на Алексей Петров. Вие във вашия блог написахте каква следа остави застреленият Алексей Петров. Какво първо си помислихте, когато разбрахте, че третия атентат срещу него, защото е третия поред, вече е успешен? Ами, помислих си, че става дума за класическата дефиниция, това, що е то организирана престъпност и кратко казано мафия, защото това е сливане на политиката с криминалния свят. Когато един доста известен човек като него, известен, наричан бизнесмен, специалист по въпросите на сигурността, бивш съветник в ДАНС и така нататък, се опитват да го убият три пъти в рамките на 15-ти години. Очевидно, че някой много сериозно го иска мъртъв. Фактът, че се занимава цяла България сега с това и че дори някои призовават президента да свика Националния съвет по сигурност, това е да показва, че има някакъв много голям проблем в цялата история. Към службите ли насочвате вниманието, защото се говори активно за това през последните часове, включително и в предишните ми разговори от тази сутрин. Основният въпрос се отпраща към тях. Къде са службите, какво са свършили, как така не работят с оперативна информация, имат ли я, нямат ли я или просто не работят с нея? Ами през годините многократно са възникнали въпроси от този характер. Например, когато убиха за онова време, може би най-богатия българин банкера Емил Кюлев, който беше и много близък с президента Първанов, се оказа, че той е застрелян на така нареченото правителствено трасе на булевард България в София, точно в участък, който не се следи от камерите. Кой би могъл да знае това, ако не съответните служби? Така че този въпрос не е нов, той се появява от време на време. Аз естествено не мога да му дам отговор, но ние с вас сме в полето на хората, които задават въпроси, следейки информацията. А информацията е такава. Тук имаме висока степен на професионализъм на онзи или онези, които са извършили убийството, понеже има версия за вероятност и от втори стрелец. Да, коментирахме. Да. Почти едновременно и която била с него. Имате ли вие въпроси, точно в смисъл на това, което казахте преди секунди, че ние сме заедно с вас двамата в ролята на онези, които задават въпросите. Има ли въпроси, които вие не чухте през последните часове? Говоря от вчера след обед, когато стана ясно за покушението над Алексей Петров, до днешния час 10:07 минути. Има ли въпроси според вас, които се пропускат? Аз публикувах преди време един списък, който взех от Министерство на външните работи на Швеция във връзка с посещение на президента Първанов в Швеция с бизнес делегация, тъй като от президентството отрекоха, че в тази делегация е присъствал Алексей Петров, и доказах чрез този списък, че той е бил там. Което говори, че този човек от доста години насам е добре прият по върховете на българската политика. При всичките нейни метаморфози. Така че фактът, че в момента името му се свързва с сегашното управление, не бива да изненадва никого. Той очевидно е имал големи амбиции да участва в политиката. Затова и казах, че имаме класически случаи на мафия, преплитане на политика с криминални действия. Кои са според вас онези неща, които са направили Алексей Петров човек близък до политиката, до политически лица, политически субекти? Говори се много за информацията, с която той е разполагал за една част от политическия ни елит. Това е една от възможните версии. Чух ваш събеседник да казва, че в Сърбия е бил. Да. Е много популярна новината за него.
Тук е изнатужитната линия на неговото име с един много известен сръбски престъпник от българския затвор Сретен Йосич, чието изговарянето само на името му се твърди, че предизвиква доста спазми в гърлото на видни български политици и фактори в българската политика. Твърдеше се, че той имал някакво отношение към опит за освобождаване на Сретен Йосич, обаче парите, които били платени за това, в крайна сметка отишли при някой друг. И едва ли не се приписваше един от атентатите, като причината за това да е сръбската връзка. Така че не се очудва много, ако в това има, макар и зрънце истина, защо нашите западни съседи проявяват такъв голям интерес, макар че се съмнявам, че се оптават точно тази версия. На финала на нашия разговор отново казвам, че ние трудно можем да дадем отговори на въпросите, които едновременно задаваме и се опитваме да търсим. Но се чудя, понеже се спекулира много по версиите, вие правите ли такива спекулации с версиите? В каква посока според вас разследващите би следвало да обърнат най-голямо внимание? Говори се за възможност покушението да бъде по повод дейността на Алексей Петров в сферата на киберсигурността. Това го чух тази сутрин в Здравей България от един от събеседниците на Виктор Николаев. Не мога да кажа и няма да се опитвам да оригинални, че просто ще кажа нещо много банално, че пътя на парите обикновено води до разгадаването на повечето загадки от такъв характер. Най-вероятно, пак са смесени, разбира се, поводите, но парите ми се струва, че са някъде в основата на всичко, което се случва. Така упорито да бъде преследван един човек, той ако разполагал с някакви компрометиращи данни от преди 10-15 години, когато е имало атентата срещу него, така приличат малко на като да са преоценени вече в днешно време, може би, но парите, както знаем, те винаги остават да тежат. Имат това качество. И ако някой е бил ощетен, той си търси по този начин възмездието. По отношение в посока търсене на политически връзки, допускате ли тази версия? Виждаме тази версия, но ми се вижда крайно някакси ненормално, заради това, че той имал бил някаква роля в създаването на тази коалиция или не коалиция в момента, заради това да бъде убит. Извинявайте, ама ако заради това се убиваше в България, тук нямаше да остане жив човек, нали? Кой ли не е намесен в тази интрига? Не ми се вижда вероятно тази хипотеза. И последен въпрос имам към вас. Той е свързан с това как проследихме и журналистическите изявленията пред журналисти на Алексей Петров през последните месеци. Започна по-активно, сякаш да излиза в публичното пространство. Някои заговориха и за желанието му да влезе отново в службите за сигурност. Това смятате ли, че също би могло да бъде предпоставка за неговото покушение от гледна точка на информацията, с която той разполага, влизайки евентуално в службите? Аз само знам, че в политическия смисъл на думата тези служби не веднъж са взривявали политическата обстановка или отношението към тях. Спомнете си случая с Певски 2013. А че Алексей Петров е изключително амбициозен, е бил изключително амбициозен в това отношение и имал ясно изявено желание да се върне, е факт, който споменават хора, които по-добре го познават. Аз нямам лично впечатление от него, но чета какво пише за него. Да. Да, да. Въз основа това, което чувам да говорят за него хора, които са го познавали, някои от които са дори били някакви близки с него, той е имал изключителната амбиция да се завърне в тези служби. За какво му е това, при положение, че е един богат човек, както се твърди, за какво друго може да му бъде, освен да използва тази полиция за нещо? А това нещо най-вероятно се нарича политика, шантаж. Аз така си го представям, без, разбира се, да мога да го докажа. Да, спекулираме в случая с информацията, която имаме и разполагаме с нея от всичко, което се изговори и списък. За какво му е един богат човек, който има много сериозен бизнес, както се твърди, да се връща към ролята си на някой, който козирува все пак на някого? Така си е в ролята на бизнесмен, все пак е само юнак на коня, нали така? Аз тези неща малко не ги разбирам и в политиката за някои хора. Защо отиват в политиката при положение, че са толкова много успели другаде?
най-вече на финансовото поприще, какво им носи политиката. Трябва да повярваме, че го правят и така, защото обичат човечеството. Благодаря ви много, господин Инчев, за този разговор. Не остана време да обсъдим геополитиката и в смисъл на това как името на България отново избухна в международен скандал, шпионския скандал в Великобритания. Но вярвам, че ще имаме още възможности с вас да говорим в ефир, така че ви очакваме отново като наш гост. Аз бих казал само, че се потвърди версията, че България е троянски кон на Русия, която се разпространяваха самите руснаци в навечерието на приемането на България в Европейския съюз. За съжаление, в очите на света, който ни гледа, който изобщо си прави труда да ни гледа, тази версия се потвърждава. Благодаря ви. Уважаеми зрители, реклама и очаквам доцент Георги Лозанов и Първан Симеонов от Gallup International Balkan тук при мен в студиото.